класиран на ляв крайен бранител Сашо Александров. Казах ви вече по какви причини. Франсис Нар, удар от движение. Първият точен удар в 14-та минута отчитаме. Без проблем обаче 32-годишния страж на домакините Боян Пейков улови. Това е една от... Георги Костадинов бе адресата на това подаване, но успя и Боян Пейков да играе с нея. Сандберг връща към Сашо Александров, който отново центрира. Удар с глава на Димитър Пиргов. Пиргов реализира за Левски миналия кръг срещу Пирин Благоевград с глава. След центриран от ъгъл удар. Червено-белите на Тодор Янчев. Сега обаче загубиха, няма нарушения, а Дениджи напредва. Удар от дистанция на Дениджи, Бейков спасява, няма кой от столицата. Ещо още веднъж как отнеха топката сините и как реши да заложи на индивидуален завършик на тази атака. Удар от разстояние на Симеон Ганчев и десетката на червено-белите тук бе близо до изненадата. Все пак Саумя Иван Чворович да проследи траекторията и този изненадващ удар, този падащ лист, както в миналото са определяли подобни изпълнения, бе близо до това да изненада сръсти Александър Стоянов, резервен вратар за Царско село. Сега Франсис Стар в наказателното поле, добре спря за лъга, Франсис Стар продължава да владе, удари! Това не е гол, а пък и бе в положение на зада Адениджи. Може би Нар щеше да отбележи поредица от финтове, ако не бе рикошет, комбинира с Адениджи. Адениджи обаче не успява да преодолее. Има ли тук нарушение? Аниете удар в страни. А има ли нарушение на Адениджи срещу Любен Гоцев? Че сега, след като Адениджи не успя да се измъкне, като че ли избута леко Гоцев и това. Аниете за Борабия. Борабия остави на Адениджи. Аденичи тръгна да излиза от наказателното поле. Няма засада тук. Костадинов се разминава. После обаче Прохаска и топката преминава по край десния страничен стоп на вратата, пазена от Боян Пейков. Няма как да искат засада, след като игра човек от Царско село с топката. Футболистите на домакините. Но пък подаването бе напред, но все пак струваме. Тези дълги подавания и високи топки са до някъде обречени. Тук Анар успя да открадне. След това бе задържан от Райан Даскалов, който мисля, че има един жълт картон. Да. И сега ще получи втори. В 71-та минута с човек по-малко ще останат футболистите на Царско село. Все още не е дигнал червения картон, но това е неизбежно да се случи. Вижте, сякаш го крият с отборниците му. Райан Даскалов за втори жълт картон е изгонен. Още един бонус за сините. Мача за Литекс в А-група миналия сезон, но откровено задържане и нарушение за жълт картон бе това. С човек повече от тук до края картината. Аниета няма засада. Аниета на границата на наказателното поле. Подаване. Търси Костадинов. Той с глава сваля към Адениджи. Какъв гол на Тунде Адениджи! В 76-та минута Тунде Адениджи вкарва гол. Изключително красив. Това може да е гола на сезона, не само в турнира за купата, но и в първа лига. И тук още веднъж подаването за Аниете. Спря испанецът, погледна, центрира към Адениджи. Костадинов му свали и Адениджи абсолютно сам имаше възможност с гръб към вратата да опита това зрелищно, атрактивно, фамозно, брилянтно, невероятно изпълнение. Виждам, че още голяма част от зрителите, които симпатизират на Левски, се държат за главите. Сякаш не могат да повярват, че Тунде Аданичи пред погледа на Галин Минков успя да отбележи по този начин. С лекота сините. Сега Сашо Александров на върха на атаката. Вляво от него са Хиан Деса и Антонио Аниете. Деса вече е в засада. Решава да играе сам. Деса няма засада. Гол! Дебютен гол за Хиан Деса в добавеното време. Секунди преди края. Именно заради закъснението си за първата тренировка. Друг е въпросът тук дали бе в положение на засада Хиан Деса.
тъй като бе пред линията на топката.